Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаема госпожо Ангелкова! Нямаше нужда от толкова обяснение и хвърляне на отговорности. Да, коалиционното правителство и мнозинството са загрижени именно за този сектор и тази точка ще бъде гласувана. А тъй като днес има два бюджета, ако свършим на време, тази точка ще гласуваме още днес. Няма нужда да я предлагате точка първа, точка втора. Ако беше включена като фиксирана точка в програмата, имаше опасност да отпадне за четвъртък и за петък. Така че аз поемам ангажимент, след като приключиме точките, заедно с вас да гледаме още в днешния ден. Моля, поемам ангажимент да предложа пренареждане, госпожо Атанасова. Как не може? Спокойно. Само председателя му. Госпожо Атанасова. Добре, айде, прочетете правилника още веднъж и тогава пак ще говорим. Да. Благодаря, господин Свиленски. Добре, взимам предвид повишения интерес към първото гласуване на двата законопроекта. Ще го имам предвид. Само председателя може да предложи разместване, така е.